здравейте! Почваме Мотовок за 2018 година. Мисля, че микрофона вече е настроен. Сега ще направим едно леко трипче до бензиностанцията. Кода за... Кока за ко? До глупости до бензиностанцията. Сега ще направим едно леко трипче до родния ми град Ихтиман. През това време, нали, ще ви се представя кой съм аз, за какво се боря. Какво ще има във влога тази година. Тъй като те първа стартирам с влог. Сега снимам само видео. Сега ще почне малко да ви говоря, да видим дали ме бива за това. Искам да изкажа специални благодарности на MadMod. Да, MadMod е човек, който заради него правя влог. Харесва ми как стават нещата. Реших аз да пробвам. Момчето много ми помогна в сетъпа. Каква камера си избера, какъв микрофон да си взема. Реално ползвам сетъп, за видео ползвам Xiaomi Mi, а за аудио ползвам диктофон Olympus от OVS, втора ръка, плюс външен микрофон тип брошка, със едни специални неща, нали, по него. Пак MadMod ми помогна да направим това нещо да се случва. Не? Да, така, сега отиваме до родния ми град, там съм роден, живял съм 7-8 години и след това вече софиянче. Ай, не съм кореняк софиянче, доведено софиянче, дет се вика. Реших да не ползвам магистрала, защото не ми се кара с 300, нещо по-така лежерничко, времето е готино, малко е така за развоза налево надясно. Да си поговорим с вас за нещата от живота. Да, това друго да ви кажа за мен. По принцип, не знам, някои хора, доста някои хора ме познават. И ще кажа, гледа го по това са, как кара бавно, съобразява се с движението, това онова, той не е такъв човек по принцип. Да, не бях, мисъл, карах доста неразумно. Преди време карах много бързо, врях се между колите, давах адката газ. Ми, явно това време е минало. Сега е редко. Редко ми се случва това. Нали, сега не карам бавно, просто намалил съм риска. Гледам да съм по-внимателен, съобразявам се с колите. Да, и легален съм. Мотора има гражданска преглед, номер на стойка, не прибираш се. Всичко е като по дебелите книги. Как трябва да си е? За мен е накратко, карам мотор от 10 години. Даже малко повече май, защото от 2006 активно карам мотор всеки сезон. Почивам, нали, година и малко пропуснат, където не карах нищо. Почнах с, нали, на приятели МЗ-ки, ЧЗ-та, то тогава такова беше времето. Такива мотори. Беше много забавно. След това на 16 години изкарах М категория и баща ми купи Джилера. Мисля, че беше Джилера, не съм много сигурен, само знам, че беше Enduro. Enduro, 120 нещо кубика, Джилера. И какво ти кажа за нея, кой си идил ти ман, даже по магистралата. А бях на 16 години, което изобщо не е законно. Имах някаква книжка все пак. М категория. След това вече си взех един VF 500. Това е като турър, спорт турър. И готин мотор. Удобен, но тежък. И мога да го сравните нещо от сорта на двойката, така вървеше. И по-гол, по-грозен. Все пак имаше нещо симпатично с него, нали? Но какво точно симпатично, не мога ви кажа, но намирах някакъв чар с него. Междувременно, нали, там не знам откъде в нашите месец се появиха една Kajima Mito, съм карал. После се появи едно Kawasaki 250, ZZR, нали, не новото 250, казах стара ZZR, че беше много забавно, имаше един пич от Банкия, стек, помня, качвахме се по двама и на първа го кантарех, беше много забавно, готино моторче. Помня така на едно откриване ми се беше щупил, ереденичката, глупости ереденичката, беше ми се щупил Хондата, VFO. И ходих да взема 250, те тогава си направих страшен кеф с този мотор. По заводчета нагоре към Самоков, супер. С
след това вече нали, си взех R1-ичката, така мечтаната R1-ица 2001 година, нали, модел. Много готи мотор. Нали, с изключение на скоростите и на трите двигателя, които я смених за срок от 3 години. Готи на мотора. Да, R1-ичката, да. Три пъти правих скорости. Три пъти смених двигателя. Карах с нея на едно състезание, имаше в Ловеч много яко състезание. Много. Жалко, че вече не го организира. Казваше турист Ропи България. Беше там около Куршуна, между две села. Беше лудит. Аз и много мотори събрахме. Беше разделено на две категории 600 и 1000. Абе беше якото на тегане много за Ловечета, много забавно беше. Скарахме си супер тогава с мучетата. Но моторът тогава пак се чупи, нали? Даже на квалификацията дал добро време, второ, трето място, нещо от сорт и мотор умря. Както и де. Минало за минало, как се вика. Оправи го, продал го този мотор, след това известно време не карах. Не карах при една-две години. И после благодарение на приятелката ми си взех F4i. Защото отдавна нещо ме клонеше към стънта. Ама вече съм малко по-голям, по-дебел, по-легнал. Може би вече не съм толкова луд, колкото преди. И абе нещо, реших, че не е моето, нали? Вече след като направих стънта, покара го, реших, че не е моето. След това си взех супермото. И това нещо съм си го мечтал от малък, искам със идея на супермото. Защото гледам, че е много свободно, много готино. Кой си насякъде, кефти гора, кефти асфалт, кефти тротуари. Задминаваш си, правиш си мазало. Задни гуми, много яко. Наистина супермотото е много добър мотор. Даже ако не си бях дал тази реница, която е 2008, ще си взема KTM SMR, там 990 кубика. Нали, по-голямо от супермото, което е страшен мотор. Това е уникално. А сега в момента тази реничка съм супер доволна. Доволен. Доволна, бате. Ей! Тия джендери, бате, малките си е бал. Та, много съм доволен с реничката. От едно приятелче я взех. Мотора е доста гледан. Обслужен е сега на макс. Нови наклачици, има салце, това нова гледане, вериги, смазка. Абе, как си трябва. По дебелите книги. Та, много съм доволен от тази ереничка сега в момента. Отдавна си бях говорил с всеки приятели, че е в крайно време си взема някакъв мотор, нали, който разлезе в гаража, да му бия ключа и просто оттръгна се воз. Което, нали, случай е тази ереничка. Та, вече където отведе пътя, както отведе и каквото стане такова. Но да, най-накрая пичваме, мога ви се попава, имам този прекрасен мотор. Мерси, Румба. Това е човек, от който го взех. Искам да ви прикажа да се събскрайбнете към моя канал, също така и към канала на MadMoto. Ще оставя линк е там долу, нека е под видеото. Да, няма не лошо, ако се събскрайбнете. Ще качваме доста готини неща. Искам да ви помоля, нали, тези, които ще гледат видеото, оставете по един коментар отдолу под видеото или в линка в Facebook, защото и там ще го посподела, нали? Оставете по едно коментарче отдолу, какво искате да видите в през 2018 в мотовлога. Ще ви бъде интересно, нали? Аз имам някакви идеи, нали, какво да има във влога. От сорта на вкаране на ляво надясно. Няма как да минем без задни гуми, нали, уилита, стопита, такива простоти. То душата се го иска. Та, мисля да направим малко туториал, чита за ремонт с Християн Калайджиев, малко Дино, Хела Мото Център. Да покажа откъде си израждат истинските стилови мотори в София. Къде става магията, кой я прави и как се случват нещата общо дето. Но това ще го оставяме по-натам, това, нали, няма да ви разбуднявам да ви разказвам такива разни подобни истории. Излезали са се возили, времето е прекрасно, дупките горе-долу са ги запълнили, нали, ма горе-долу, пак има, ама
има някакви дупчици. Та, сега си имам да видя баба и дедо, защото не съм ги виждал много време. Ага, искам да благодаря Жоро Цеков, майсторчето. Чичо Жоро майстора. За уникалната стойка, която ми направи за номера. Много съм доволен. Седи доста естетически красива и дискретна. Искам да благодаря на приятелката, защото без нея тия неща надали щяха да се случат с моторите. Доста подкрепа получавам от нея. За което благодаря ти, Тети. И тя е мотор, мотористка е, кара Кавазаки 250 2010-та, там 2009-та година. Моторчето е много готино. Ще направя положението и влог с него, защото моторчето е супер за града. Аски лекичко, много маневрено, много удобно за градски условия. Има страхотна генерация, която тя си е купила Лео Винчи оригинална. Моторчето вади и страхотен звук. Направо едно повярва къс говори за 250 кубика. Мисля също така в влоговете да има ревюта на мотори. Като ще почнем с R1-цата, вече има от миналата година. Walk around клипче на тази R1-ца, може да разгледате. Ще направим и на R1-ца 2015-та на Румен. Един walk around на R3 2017 година, което е 300 кубика Yamaha walk around. Ще има walk around на Kawasaki 250 2010 година. И какъв още мотор допарам, така да се каже. Абе, общо взето мисля, че канала ще ви е доста интересен. Няма да скучавате по канала, защото аз съм си дебил. Да, няма какво да се крием на душата. Повечето ме познават, тия, които ме познават, ще се радват. Не се опитвам да копирам тази мото. Или нещо подобно, или мад мото. Моя влог си е моя влог. Каквото става тук, тук си остава, нали? Ще видим какво ще. И какво ще получи, не? Защото до сега не съм се занимавал с такива неща, ама това си една част като наследство. Говори си някакви тъпоти и после евентуално децата ми ще го гледат. И тън, но... Абе, ще е забавно. Тук има положението бая големи дупки. Поне преди имаш. Та не знам, да, има, ето ги. Бати ямата, човек. Я гледай. Да, това е стабилно. Еба си дупката. Ей, тук. Е, яката работа, какво? Направо си е чук. Дупки да има. Това е римпенин. Ей, грамна ме бива в пеенето, но ще трябва да ме изтърпите, защото понекога... Е, така искам да си разпея душичката. Малко сам, нали. Да, по повод вчера бях при Тити, Христиан Стройджиев, Хел Мод. И си говорих на следното нещо. Беше попаднал на някакъв пост на някаква жена, която не е храни от мотористите, нали, за откриването. Какъв трафик били направили, как били затвора на цяла София, ужас, не знам си какво, мрънка, не спалва. Знам, нали, такива някакви епитети и думички, където даже не искам да ги казвам. По наш адрес, нали, мотористите. Което не ми стана хич приятно. Но има и такива хора. Както и в мотористите има гнили... Гнили хора. Които... Абе, не ме интересува трафика. В центъра на София ще дам газ 200, пък какво ще се да стане? Значи ще излезе някой малко дете и ще почне го лежи цял живот. Както и да е. Да, говорихме си на тази тема с Християн. И обсъдихме следното нещо. Добре, бе, аджа, бе, хора. Малеко ме гледат и не само мотористи канала. Пичове, аз представя си 100 мотора да излезат в София и да карат както караме кола, да заставаме зад колите, да спазваме дистанция, както трябва, да не ви минавам отстрани между вас, дали няма се да пуши още повече София, нали, затова са моторите да облегчават трафика, нали, да се предвиждаме по-бързо и да облегчаваме трафика, дайте сме си полезни заедно, как може да си съобразявам с колите, като кара мотор, така и те ще се съобразяват с нас.
Не е нещо сложно. Просто е на култура и възпитание. Път на култура и възпитание. Това е. Нищо друго. Така че, стегайте за гащите, носете малко ските глави. Не всички са еднакви, но и както жените казват, той е мъж, но всички мъже са еднакви, ми не е така. Нищо общо е така и с моторите. Подобно подобни антипрестъпно научни, т.е. доминанто антипрестъпно научни, съвремени, супер велики човеци. Ние караме мотори, защото първо обичаме риска, нали говоря за себе, аз обичам приемо риска. Защото излезеш мотор, че е доста по-голям риск за кола. Как ти да го караш? Без значение, дори с 30 да го караш. Много по-уязвим, защото колата реално има повече предпази, дори да караш с 20. Е сега как ти кара мотора с примерно 3-40, излита се някой олигофрен от тук, помитаме и това е. Нали? С колата и да те удари какво? Със сигурност ще имаш по-малко травми. Така че съобразявайте. Ние също съобразяваме, нали? Не казвам само едностранно да е нещата. Няма как да стане. Но трябва да и от двете страни съобразяване, защото си е бало майката. Нали? Аз когато карах Еленицата, това беше 2008 година, тогава съм завършил, да, тогава някъде карах Еленото. И тогава ви кажа, те имаше си 50 мотора на кръст в София. Което е малко, те хората не бяха запознати. Не са карали им. Не се оглеждаха. Сега, нали, ми прави впечатление, че доста повече автомобилисти се оглеждат. Правят път. Внимават. Нали, има и патки, които изобщо не гледат. От пак това, нали, малко по малко се оправят нещата. Ма малко по малко. Нали, се надяваме да почнат да се оправят повече. Е, това път ли, аре, кажете? Тук подскачам като на въртележка на Walt Disney. Това не е път. Но пък е биофисен. Има гледка и не е магистрал. Ай, там навърташ масура и до край. Ай, душата правя. Повече ме кефи си карам по заводче. Даже на прибиране нещо мисла Самков, примерно. Не знам, нали, ще ли стигна батерията на камерата, най-вероятно не, защото не съм си взел допълнителна батерия. Но, дали, това ще го става вашата фантазия, как се е развило там карането. Да, това е нещо като уводен влог, за това какво предстои да видите, нали. Ще ви много благодарен, ако оставите коментари и дадете някакви идеи и кажете какво ви се гледа. Защото, хем аз трябва да съм доволен, че съм че говорил сам като улица. Хем пък и вие може да видите нещо интересно, нали? Което не го вижда всеки ден. Ако не сте моторист, ще ви бъде, предполагам, интересно да видите, нали? Какво е в живота на един моторист в събота неделя, когато излезе да кара. Както е днес, нали, примерно. Мисля, че ще ви бъде доста интересно. Това, нали, вие ще окажете спрямо лайковете. Нали, моля ме, лайквате в YouTube и да ме следват. Некъде е тук, долу ще има едно. Таше блок пише на екрана, е тук някъде долу. Цъкате върху него и натискате subscribe, не е чак толкова трудно. Благодаря за което, това означава, като се subscribe, нали, че ми се кефите. Което, нали, ми дава стимул да продължавам да снимам някакви такива видеа, да казвам някакви други полезни неща, да ми вода на готени кътчета и места в България и не само. И, нали, все пак да разбирам, че не си говоря сам. И имам лепо гледаемо, все пак. Което няма да е лошо. Не знам сега как се чувам. С 100 и... километра да има малко може да стени си. Километра да става с 140 някъде. Надявам се, се чувам. Ще имаме то пич, вижда ли ме, не ме ли вижда. Тук е малко кофти пътя. Мига цле, айде, оп, изпреварваме. Всичко е точно. Това е много готино, бе. Ямашката може да си я карате на 6-та, супер економична, ето, с от 100 до 300. Няма проблем.
Никакви ядове. Това пич, що кара тук, не се знае, аре ще го мине, бе. И да ви кажа нещо, май съм отвикнал да карам писта. Явно, отдавно, със супер мото си отказвам влияние. Да взем да пускам кричета по завоите, много забавно. Някакви нови блокче тук в нищото. А? Между магистралата и нищото, блокче. Е, така се прави. Дивата поляна, блокчета, идваш тук. Идваш едно блокче, апартаментче и си живее живот. Рай. Иха, едва си дупи. Знаете, че сигурно се наболи гръбът, че съм минал вече 100 км в София и са... Не си имам малко за това, не ме? Не карам много горе, защото пътя е кокси. Но, тъщатите ми. И някакъв вятър има, но срещу. И много коци и стенки от дървета, защото се вижда тупките. Леле, това направо ми сме зад топките. Ако не ще останало от тък. Това си гатъра. Ми дай е тук свърш. А, тук имаше много як участък, където са супер мото много обича. Пътя му е ребрен. Целият една ска, Ей, го е тук. И тук е много бобълк. Е, добре, не? Забавно. Пъти още не е топло с асалта. Не знам до колко мога да се добира на тези гуми. Бати тук. Ти изядал тук. Тук беше малко мокър. Да видиш как гледаш. Мога да се получи кофти, хайстай, полоспайски и така нататък. Тук малко няма видимост. Ей, мокро. Ей, така е кофти. Днес за моя, после вода. И аре долу. Ти полагаш да е малко дремка. Така това направя едно трипче, ска тема бях правил едно трипче, бях крил ни за вълчета. Некъде там след Перник по селата направо не е бъдки на вълчета. Уникални пути обратни, страхотно за вълчета. Лягаш на породия. Сега мислим да тива да пробвам ерезнички така. Не ми е познат. Скоро... Ооо, пати тук. Скоро не съм го карал. Въртинка, бе. Но като взема първи тест в лоб, става. Бива. Защото ако бях излезал на магистралата, нямаше да се чуваме пък грам. Ще се почва пром, бе, ако ми останаха батерия. Шивено, какви километри, нали, час сложаме, чудата. Апшип, без цели точе. Така една нагоре. Нагоре. Глупо си говоря надолу, само че може скоро се обърна. Да, много яко спикна се, ме кара се обърна. Скоро си остава колко за вълче. Много удобно. Поне на мен ми удобно, бе. Ма, аз съм страден тип, така че не знам. Е, бах ти шибаните дубки. Майна. Thank you.
гата, рама, дупка. Трябва да спреме. Шеф, изпуснаме пряката. Какво би хомен да има пятък? И кола. Баси джупките, баси майката. Какво е това нещо на пътя, бе? Еби му майката. Е, ще стоя така малко да се порадвате на гледката. А, магистралката? Оставаме София, вижда се Витошо. Оставаме София, вижда се Витошо. Оставаме родна на играта Химан. Мяре след малко около старава батерия. Ще пусна и Фитиман да ви разведа, макар че Мадмото ви е разведал доста често. Ще ви имаме малко. Здравейте! Пак съм тук. Имам все още батерия. Влизаме в Фитиман. Да в моя роден град и да ви разкажа още някои неща за мен. За мене той ви е разказал. Да, почнал съм. Първата ми работа беше като това беше времено, 6 месеца как спорткорт. Тия пичо където зареждат колонките, в кой е много нали. После бях нещо като управител на автомобилката на ОМВ дружба. След това почнах работа при Чичо Киро. Чичо Киро е в Горна Баня, магазинче за и сервиз за мотори. От него научих доста неща за ремонтите на моторите, което не е Мерсе Киро. Дали аз ги отказвам, дали той ми ги е показал или баща му Чичо Митко, но научих доста неща от там за моторите. За което допълнително запали страстта в мен да си ръчкам. А няма по-яко нещо да си ръчкаш сам по моторите, отколкото да го ставиш някой сервиз, нали, за по-дребни неща. Защото за двигатели, нали, предпочитам да отида при Християн Кева Мотоцентър, да му го остава мотора, там знам, че е в сигурни ръце, пича да се погрижи, нали, дано не ми се налага двигател, например, но е гранаж на верига, това мова. Карам си го там, оставам го, пича си го оправя и всичко е точно, се става за секунди. Това е улицата, където живее Mad Moto. Мирослав от Mad Moto. Много добър БГ блогър. Случайно се намерихме благодарение на Божива, която ми е миналата или по-миналата година, вече не мога да се сета. Ми взимаше един репортаж относно карах кърп четворката на LED с едни гуми с шипове, такива много готини. Да, момичето ми взимаше репортаж. После Мирослав работи в телевизията, където обработват видеята и така се сдуших с този пич, много готин. Ще ви оставя линк, но може да видите долу в описанието и към неговия канал. Може да се абонирате, доста готини видеа прави. Той ми даде идеята как да направя микрофона, за да се чуваме сега. Това камера да ползвам и така нататък, но това вече ви го казах. Да, работих при Киро, след това работих малко при Хелата, още само със създаване, в началото на Хела Мото Център. Оттам се познаваме с Християн и след това вече поех по собствен път, като е спокойно, не бързи, аз ще чакам, не да избързай. Макар че не е редно караш количката за тук, ама то къде да караш, тук да няма тротуари. Та после поех по собствен път, стой с... Ласто си с
свой собствен път. Ето тук живее Мад Мото. Поздрави, Мад Мото. Да. После поеш по свой собствен път. В първо Google, после в Viva.com. След това в Entel. След това в Stars 9.4. Стар 94 продавах аз отчасти, бях търговец на София склад. Гай го тоя мангал, как е спрел. Е, бати селските тарикат. Бега, бе! Е, това е истиман, майката си е бал. Пълно е с мангали, жалко за това граче, но е хубаво. Преди време, когато бях дете, е тук в този парк, за който го видите отдясно. Имаше еленчета или сърнички, мисля, че и двете имаше. Тук е, да, това пробито граче и стиман. Имаше еленчета, сърнички, беше много готино. Като дете тук съм си ги скарвал супер. Ми казали сме в целия град, стражари, апаши. Ми играхме на топка, футбол уритахме, вече. Много яко си изкарах този град. Като малко, детството ми е минало тук. С много приятелчите имам от тук. Много ми е приятел, но това вече почти никой от моите приятели не живее тук. Всеки се е фанал наляво надясно. Града, както виждате, ще ми извинява, той има пълен с мангали. То 80% са цигани. Но по-зле няма как да стане. Сега ще ви прекарам пред центъра. Малко ви върта тук и зихтиман, но това е нарочно, за да ви объркам. Какво става, вечичка? То мегач по-рано го пускай. Кара си нашио. Няма ядва. По тази улица май беше еднопосочно, то, що излиза от тука. Беше му лекта. Та така. Е, това е центъра. Какво има тука? Е, Пепка! Е, това е един стар ученик. Държи железария тука. Има денонощно купориц. Това е тя го тека, това това. Ето има прекрасен център. Хората, поне това сме направили. Фонтанчета, шадраванчета, това, онова. Арафи, мафи. И то това беше център. То, какво друго да ви покажа, то няма какво. Сега ще ви заведа до вкъщи. Да видите къде съм израсъл вас. Е, при това мой вод до гарата. Там веднъж, как обърнах кантара, имах 15 минути бях комотил. Като се забових, нали, бек на всички посоки. На салата не е смешно. Сам е смешно тогава, не ми беше много смешно. Нямах нищо, чупам, слава Богу. Ма това, като съм бил млад и съм бил глупав, да съм правил страшните пъти. Това да се качиш задна глава на автора, с краката на задна седалка, чисто прав и реално от кръста нагоре съм стърчал. Излезе една шибана кученце и върна гъста и реално погледнах е така от предната глава, ама нали, бех на земята, шивнал съм си главата. Имал мотор, чочо, мотор, чочо, чочо върху мотор, мотор върху чочо, е така 200 метра. Абе, имал съм падена, не е като да съм нямал. Така, аз живея по тази друга главна улица. Там, след малко ще ви доведа. Първо да ви покажа моето лобно място. Тук като бях по-малък, нали, там 16, 13, 18, 19, 20 години, като моторите не бяха толкова нашумяли, спряхме гонки тук с тези двойките, тройките. Правихме яко гонки 400 метра тук, после с коли, с мотори. Беше много забавно. Но времето се променя, нали всичко е. Добре, бе. Ей, дяй кученцата, къде седат милишките те. Иначе от тук някъде заставахме. 400 метра са до моста. Правихме с един старт. Нека редо тук. Това
тогава правих, беше много забавно. Тук долу е гарата. Ма така като по-млади, нали? Та... Няма да тръгна да се знам на кому е нужно, бе. Знам си възможностите, знам си мотора. Всичко е точно. Да, тогава добре се оправих. И ярвеничките оправих стабилно. Некъде е тук лежах безмолвен. А хората, където беха с мене, е там в колата следват и не смеят да дойдат. Защото не знаят жив ли съм, умрел ли съм, къв съм. Та, това ще ми напомня, че бързо стават случките, трябва да се внимава. Бъдете по-внимателни и по-отговорни към живота си. Това е моят призив към вас за 2018. Защото за няма и половин секунда стават фатални неща. Така... Той тубъра на се уникален, небата генерацията, човек. Влюбен съм във звука на мотора. Така. Бам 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 бам. Да видим дедека и бабата какво правят. Това от мен, приятели. За сега, до следващия влог.